Сега към развитие по друг случай, предизвикал вълна от обществен гняв през последните дни. Обезобразяването с макетен нож на 18-годишната Дебора. Теодора Христова с подробностите. Добър вечер. Добър вечер. Въпреки допълнителните доказателства, които защитата на обвиняемия Георги Георгиев представи пред съда и прокуратурата, Георги остава в ареста. Адвокатът му настоя тричленният съдебен състав да остане безпристрастен и, цитирам, да се абстрахира от обществения и медийния натиск. Заключението от доказателствата на прокуратурата обаче са категорични, а именно, че Георги е извършител на двете деяния, за които са му повдигнати обвинения. Какво каза той пред съда и детайлите сега? На вчерашния протест майката на Дебора беше категорична за притесненията си. Дали ще бъдат пуснат, няма как да знам, докато не мине утрешния ден. Ако бъде пуснат, да, разбира се. Днес обаче съдът отреди обвиняемият Георги Георгиев да остане в ареста. Преди заседанието той подмина журналистите и не отговори на въпросите. Георги, вие ли сте извършител на това деяние с Дебора? Дължите на обществото! Дължите отговор на обществото! Георги, дължите отговор! На обвинение за нанасене на средна телесна повреда мъж беше повдигнато и допълнително обвинение, че 6 пъти в рамките на 3 месеца е отправил закани с убийство към обезобразената Дебора Михайлова. В съдебна зала посочиха някой от заплахите. Ако ми изневериш, ще те изхвърля през терасата. Ще ти закача главата тогава. Не, направо те убивам. Защитата му отхвърли обвиненията. Няма закани за убийство в конкретния случай. Това не представляват закани за убийство. А самият Георги пред съдиите заяви. Не съм запознат с делото. Не ми е предоставено нищо. Искам да кажа, че аз такива работи не съм писал. Моля да измените мярката с по-лека. Имам малко дете, което ме чака. Никога не съм се крил, няма да се крия. Ще се явявам на всички призовки. Мъжът обжалва оставането му в ареста, а според защитата му има, цитирам, безпрецедентен обществен и медиен натиск. Прокуратурата иска постоянно задържане. Разследването по делото продължава и при напълно събрани доказателства и експертизи прокуратурата ще внесе обвинителен акт. Благодаря, Теодора. Теодора Христова от Стара Загора.